Прекарайте един ден с нас на село с 5-месечно бебе. След събуждане веднага отивам в банята да се оправям и започвам да търся какво да си сложа, имайки предвид, че винаги в гардероба има някакви специални дрежки за село. Оправям леглото и след това отивам да проверя къде все пак са избягали всички останали. Всъщност те просто са решили да ме оставят да поспя, докато сами са станали и са започнали да закусват. Правя си сутрешното кафенце, бързичко закусвам, а след това отивам да приспивам малгата за първата дрямка. И след като я заспала и оставям на свекито, аз отивам на разходка с мъжа ми. Обличам своите супер Gucci Versace обувки, с които със сигурност няма да ми станат краката мокри. И да, като цяло не се правя на голяма работа, просто обличам това, което ми дават. Първо отивам да видя малкото кученце, след което взимаме голямото и отиваме на разходка с него. Имаме задачата да разходим кучето и да проверим видеокамерите, с които мъжа ми проверява каква живност изобщо има наоколо. А след това се прибираме вкъщи и какво да видим там. Бебето вече изобщо не спи, е готова за игра, затова аз пак си слагам ултрамодерните обувки, обличаме се и тръгваме на разходка вече с нея. Отиваме в двора пред къщата, за да може да подишаме свеж въздух, малко да си поиграем, след което пак се връщаме в количката и започваме да се разхождаме, но за жалост разходката не продължава дълго, понеже аз имам работа. Затова още малко си играем с принцесата, докато Свеки той решила да ни направи изненада и да извади столчето за хранене и решава набързичко да го избърше, след което и предавам инициативата, давам ми бебето, а аз отивам на горния етаж, се заключвам в стаята, за да мога спокойно да си поработя един час, понеже имам видеосреща. Този час минава много бързо, през това време малката е успяла да поспи, успяла е да поиграе, затова когато се връщам, виждам, че е в добро настроение и идва вече време за обяд. Затова се връщат мъжете и оттам нататък принцесата тръгва по ръце, първо при чичото, после при таткото, общо взето да, пак ще ме нарече все някой мързал в коментарите. Всеки си взема мястото и сядаме да обядваме. После имаме бързичко време за кафенце, докато някой спи на пода. Смяна на памперса, събличане, обличане, подготовка и ето вече заминаваме, тръгваме към една къща, в която от много време никой не живее. Дошли сме там, за да си вземат цветенцата, които съм си харесала. И не се притеснявайте, нищо не сме откраднали, това е наш имот. После взимаме малкото кученце и докато мъжа ми обяснява някакви команди, аз просто седя с детето на свеж въздух. Пак любимата рубрика, обличане, събличане, преобличане, памперси и тем подобни работи и отново излизаме навънка, да, защото докато сме на село, предпочитаме колкото се може повече време да прекараме на свеж въздух. А днес сме се събрали да правим кюфтета от дива свиня, затова баба взима бебка, аз отивам с мъжа ми да правя каймата, но понеже става късно, е време за лягане, затова се преобличаме и отиваме да заспиваме. След няколко минути бебчето вече спинка, а аз съм готова да изляза навън. През това време кюфтенцата вече се готвят.